Под стража, край черни гробове без кръст, каторжника мъртъв заробихме. Напразно кънтеше коравата пръст. Полейте гробовете. По пътя към лагера в летния зной ридаехме ние, суровите, а мъртвите викаха там безпокой. Полейте гробовете. И всяка нощ някой ни буди от сън с писъкът тъжен на совите. Душите на мъртвите бродят навън. Полейте гробовете. Земята ни, гробища цяла е тя, ръждясаха в нея оковите. Излезте със свещи, носете цветя, полейте гробовете. От мъртвите бяга палачът презрен, треперят от страх октоподите. Излизайте, ражда се светлия ден, полейте гробовете. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, изправяме се днес тук на това място, белязано с насилие, зловещи примери на бездушие и жестокост, но и със свидетелства за силата на човешкото достоинство. Десетилетия наред всеки ден тук на изпитания са били подлагани моралните устои и вярата на хиляди хора. През месеците и годините на своя затвор хиляди са търсили път към запазването на собственото си достоинство пред лицето на анонимната и безнаказана жестокост. Този остров е бил свидетел на насилие, извращения и предателства, на дъното, до което може да стигне човешката деградация, но и на истински примери на героизъм и солидарност между поколенията. Това място е било замислено като лаборатория за смазване на личността, като зловещо оръжие срещу представителите на опозицията и заплаха срещу всеки, който би се противопоставил на тоталитарния режим. Но именно тук по-възрастните затворници, спасявайки живота на по-младите, създадоха мост, който преминава отвъд островите за политическото насилие. Вярата и достоинството на онези, запазили живота на другите, изграждат основите на този мост, което ни дава сили да продължим напред, за да не допуснем никога повече българи да се превръщат в жертви на политическо насилие. Уважаема госпожо Цачева, уважаеми представители на институциите, дами и господа, скъпи съидейници, днес е ден за почит. На задушница се прекланяме пред несломимия дух на хилядите мъченици на свободата, които оставиха ярка и незаличима следа на знаковия за нас земеделците остров Персин край Белене. Днес в Белене виждам хора от цялата страна и днес всички заедно се прекланяме и отдаваме почит на жертвите на комунизма, които оставиха живота си тук. Остров Персин, който справо наричат българския гулаг, е символ на смелия човешки дух, разпнат в името на свободата. Тази земя, по която днес стъпваме, е свещена, защото тя е напоена с кръвта на нашите предци, които имаха смелостта да се опълчат срещу зловещия режим на комунистическата система. Уважаема госпожо Цачева, дами и господа, скъпи оцелели страдалци, които сте тук. Днес не е само ден, в който отдаваме почит на жертвите на една зловеща идеология и един зловещ режим. Днес не е само ден, в който поднасяме поклон тук на жертвите на Белене. Днес ние сме тук, за да заявим истината, за да заявим, че винаги на висок глас ще казваме истината, за да заявим, че тази истина ще предадем и на следващите поколения. От името на Български демократически форум
една политическа среда, която е дала значителни жертви през комунистическия режим, поднасям дълбок поклон към всички страдалци за тяхната устойчивост по време на репресиите, за тяхната точна преценка на тази идеология и съпротивата им, за това, че не са се поддали на внушения и на репресии. Дълбок поклон! И ще ми позволите да дам думата съвсем накратко на един от емблематичните политически затворници, обществения деятел, бивш народен представител и член на Български демократически форум, господин Дянко Марков. Уважаеми гости, сестри и братя, на истината, на непреклонността пред насилието, на свободата, на бъдещето на Отечеството. 5 поколения представители на нашето Отечество са днес тук, като заедно с нас са и хората, които се присъединиха към съдбата на нашия народ, за да внесат точно в посока на истината, на справедливостта и на бъдещето, не само за нашето Отечество, бъдещето на човечеството. Защото това, което беше изживяно в тази епоха, това беше победа над доброто, над безчовечността, над злото, над насилието, над лъжата. Аз говоря в момента не само от името, къд мисля, че е така, на тия 5 поколения българи и български гости, които са днес тук на това свещено място. С мен говори армията на мъртвите, чието души са сега над нас и които благославят нашето събрание, нашата воля за битка, за бъдещето на доброто, на човечеството. Не само на нашия народ. Това, което се изживя в лагерите на мъченичеството, лагерите на насилията, лагерите на комунизма, най-безчовечната система в историята на света. Това, което се изживя, то беше фактически подготовката за бъдещето разбирателство между хората. Комунистите, наред с всички злини, събраха на едно място земеделци, анархисти, легионери, офицери, какви ли не хора, които не мислиха като тях и направиха сплотеността на хора в името на взаимната толерантност, на взаимното достоинство и на взаимната воля до последния миг за бъдещето на истината, на свободата, на разбирателството между доброто в името на бъдещето на цялото човечество. На добър час!